Military Combo Set. Както виждаме, кранията и останалите детайли от продуктите са в камуфлажен цвят, така нареченият ACU американски камуфлаж, известен с качествата си в урбанизираната среда, т.е. градската среда. Продължаваме с фиксираното острие. 440 стомана, черно покритие. Отново хубавото при този нож е, че острието е една цяла отливка, а дръжките, чирените, в случая са просто вложени с два болта. Добър солиден захват. На дъното на ножът две дупки, с които можем да обезопасим ножът съответно, или пък да се възползваме от формата на дъното на дръжката и да щупим или забием нещо в твърда повърхност. Продължаваме с по-малкият нож, че е фолдърът. Много добре приложен в долната част на кранията. Начинът на отваряне е с стандартният пин в основата на острието и спомагателното палче отзад. Виждате колко лесно се борави. Лек, удобен, солиден. Отново 440 стомана, черно покритие. Отново ACU камуфлаж. Отвън чирените полимерни, вътре обложките метални, закрепени здраво с 600 грами, три точки. Отново в долната част на дръжката дупка за обезопасяване с връв. Доста приятна форма на острието и стандартно затваряне. Локинг механизмът е както на почти всеки сгъваем нож. Както казах преди малко, бързо, лесно бораване с ножа. И един бонус Military Combo Set. Компактно диодно фенерче. В случая ни трябват батерийки за фенерче, но някъде може би пише No Indians. Диодно фенерче, доста добро на размери, компактно. Отново ACU камуфлаж. Не може да очаквате да е 1 милион лумена, но пък би свършил перфектна работа, ако сте на къмпинг, палатка или някъде в горски условия през нощта. С това допълваме Military Combo Set-ът. Цената му е, отново можете да разберете колко струва, на www.oruzhie.com. Аз, както винаги, съм Виктор, вие бяхте с Оръжие.com. Благодаря ви, че гледахте. До следващия път. Break it down.